наричай си ме комунистка колкото си щеш, но ти, приятелю модерен, кога ще ми дадеш образование безплатно, помощ медицинска, хляб и мляко, обяд за няколко стотинки? Децата кога ще ги научиш на морал и право, пътища без дупки? Кога ще ми направиш? Кога ще построиш заводи нови и ефикасни? Кога ще забраниш храните вредни и опасни? Престъпниците в затвор кога ще вкараш? Децата ни кога ще върнеш в нашата държава? Кога ще спреш убийци, уж психично болни, да ги оневиняват, свободни да са и доволни? Кога ще спреш мъже в жени да се превръщат? На старците спокойствие кога ще връщаш? На всеки го поцлун дали ще му дадеш? За тази свобода загиналите кога ще почетеш? Кога ще произвеждаш, че да може да изнасяш? Кога ще патентоваш българско, а не да внасяш? А много детни майки можеш ли да награждаваш? Или наобратно българското сам предаваш? Да, комунистка може да си ме наричаш, от миналото си не се срамувам и не се отричам. Почитам винаги постигнатото с честност. Още съм съкъл и помня, беше сигурност, а днес сме в неизвестност. Но ти, приятелю, невиждан от Фейсбука, си виждал всичко, преживял си го, ей тука. Богат си, казваш, на пари, на ум и на идеи. Дали е като тебе всеки? Дано успееш. Ти, приятелю, невиждан от Фейсбука, си виждал всичко, преживял си го, ей тука. Богат си, казваш, на пари, на ум и на идеи. Дали е като тебе всеки? Дано успееш. Дано успееш.